Здравейте! Каква е ролята на биоенерготерапевта? Каква е всъщност ролята на хората, които се занимават с биоенергия? Много хора си представят, че той е някакъв магьосник, който прави нещо мистично с ръцете си. Но истината е много по-земна, по-човешка и много по-дълбока. Биоенерготерапевта не лекува вместо тялото. Той помага на тялото да си върне естествения път на движение на енергията. Той е като настройчик. Човек, който усеща къде е прекъсването, къде е спадът, къде е натрупаното напрежение и създава условия тялото само да се активира. Много често задавам въпрос: магьосник ли е? Не. Разбира се, че не е. Но за много хора резултатите се усещат като магия, защото промяната идва там, където дълго нищо не е помагало. Истината е, че това не е чудо, а комбинация от знания за енергийните процеси, тренирана чувствителност, стабилна психика, внимание към човека, способност да слушаш полето, а не само думите. Защо да му се доверим? Защото добрият биоенерготерапевт не обещава чудеса. Аз също. Той не казва: ще те оправя, ще ти изцеля. Той казва: ще работим заедно. Ще помогна на тялото ти да си спомни как да се възстанови. Доверието идва от преживяване, от това, че още в първите минути усещаш спокойствие, топлина, раздвижване, освобождаване, от това, че някой вижда не само симптома, а причината зад него. Другият много често срещан въпрос: кой може да бъде биоенерготерапевт? Не човек с дарба, а човек с готовност да се развива. Такъв, който има стабилна емоционална основа, умее да се грижи за себе си, има желание да помага, може да поддържа концентрация, готов е да се учи и да тренира сетивата си. И много важно, има етичност в отношенията си. Дарбата е само искра. Останалото е дисциплина, много знания, практика и чисто човешко отношение. И най-важното, биоенерготерапевтът е партньор в процеса на промяна. Той не взима силата от човека, той му я връща. И когато човек усети тази промяна, лекотата, топлината, онова тихо раздвижване вътре в себе си, тогава разбира нещо важно. Че биоенерготерапевта не е човек, който прави вълшебства, а човек, който е научил как да води енергията, как да слуша тялото, как да създава условия то само да се възстанови. Това не е дар, който просто се има. Това е умение, развивано, тренирано, усъвършенствано, и именно за това ролята му е толкова ценна. Да бъде мост, да бъде подкрепа, да бъде светлина, докато тялото си спомни пътя обратно към здравето. И така стигаме до следващата тема, може би последна. Може ли биоенерготерапията да се прави от самите нас и за самите нас? До скоро!